Един от най-загадъчните романи на обичаната българска писателка Людмила Филипова е в дългоочаквано ново издание. Антихтонът на Данте е вълнуващ исторически трилър, в който се разказва за археологически доказателства и научните факти. Едно пътешествие през човешката история и през тайни и загадки останали на разкрити поколения наред. Местата, на които се развива действието, са силно енергийни. Пещерата Дяволското гърло в Родопите и най-големият пещерен комплекс в Италия – древното светилище от Лепенският вир до река Дунав как са свързани ръкописите на Данте Алегери и посланията на Рофей. Героите са познатите от романа Мастиленият лабиринт, Вера Кандилова и Ариман. Те двамата ще обикалят Балканите през Рим и Оксфорд до мистичния Антихтон, за да разгадават тайната на десете, скрита в текстовете на Алегери. На какво ще се натъкнат? Ще разберат ли отговорите, които търсят? Какво ще преживеят по време на това пътешествие, в което прекарват толкова време заедно? Този роман може да се чете както напълно самостоятелно, така и като продължение на мастиленият лабиринт, по който през 2012 National Geographic създаде документалният филм Орфеявият амулет. Насладете се на една история за търсенето на истината, за историческите легенди и за любовта, която просто се заражда без да пита.